Здравейте хора от YouTube. Сега ще ви покажа целият сервер на това, на EnderGod. Аз съм Сурабер и това са джъмповете на EnderGod. И много готино, после ще ви покажа хома. Аз го направих с един друг приятел, където не му помня името де. И ние се срещнахме преди 2 години до Майнкрафт. И така, сега ще ви покажа джъмповете. Чакай, че не мога мина, този джъмп ми е най-лесен. Леко пътопич как ги минава, бе. Маля се пребих. Уиха! И само това ще... наградите ще бъдат... Абонирайте ако искате. IP-то ще бъде в описанието. И така... Да знаете, че този приятел ми и той снима клипове. И това ще е... Да ви разведа и с PvP-то. Чакай, че малко ме залагва. Там е дупката. В принцип там не трябва да се биете, тук трябва да скачате и там може. Ама в принцип тук е по-яко, защото може да убиеш някой да... Сега ще ви покажа в този сервер едно много скучно място. Ето тук влизате и пишете, например, Home. И вижте си при Home. И заради това е направено това нещо. Тота пак ще го убия. Гледай кафе смотан. Айде. То хакер. То се оказало. То... Аз разбирам кога са хак и кога не са. И това май ще бъде от този клип. Трябва да ви покажа и нещо друго. Да ви покажа и хома, да. Аз ще ви покажа моя хубав хом. Чакай, че приятел ми пише и... чакай да му напиша. Гони.